кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. През месец август клуб Лик Сандански обяви конкурс за написване на есе. Темите, зададени от клуба, по които участниците могат да пишат, са актуални, интересни и достъпни. Има ли вече подадени есета и какво стои зад идеята на конкурса, пред нас разказа Илияна Тошева. Ние малко смело обявихме конкурса посред лято. Целта ни беше да няма влияние от учители, родители, децата сами да се изявят. Може би изгрешихме, защото децата през лятото не им се пишат такива неща. И за сега няма никакъв интерес, а го обявихме в началото на август, ако не се лъжа. Темите бяха много интересни. Едната беше войната, другата беше интернет и свободата. И третата беше как си представяте нашия град Сандански, общо взето. Как си представяте Сандански през 2035 година. Което мисля, че беше така доста интересно за децата, които трябваше да бъдат на възраст 7, 8 и 9 клас. Но явно не сме учили времето, не сме учили, може би, темите, нямам представа. До 5 септември е срока, надяваме се да дойде. Целта на тези конкурси беше да подканим децата да пишат. Защото чуваме, че много деца пишат, но не се изявяват. А ние организираме едни есени вечери на изкуствата през октомври месец. И те са ден на изобразителното изкуство, вечер и ден, като продължава през целия ден, на музиката и на литературата. И по повод тези вечери ще издаваме алманах, който ще бъде два пъти в годината. Веднъж покрай 1 ноември за Деня на Будителя и веднъж покрай 24 май, знаете, Деня на културата. Та искахме да вместим в най-добрите есета, първите три в този алманах, като господин Румен Леонидов щеше да връчи наградите на края на тези есенни вечери, но за съжаление нямахме желаещи. За събитието Есенни вечери на изкуствата подготовката е стартирала и продължава да тече с пълна сила. Датите на събитието са 21, 22 и 23 октомври, а самите мероприятия ще се провеждат в град Сандански. Очакват се много гости, творци и хора на изкуството. Нашите творци ще бъдат отразени в алманаха и каним гости, за да можем да направим такива срещи на изкуствата. Първата вечер предстои откриване на обща регионална изложба. Имаме от Благоевград, от Кюстендил, наши автори, които не живеят тук в Сандански. Имаме много нови книги, представяне. Имаме оперен концерт на тенора Симеон Симеонов, има Петър Чухов ще дойде с неговия състав да свири. Той е поет, както знаете, те правят джаз-фолк с поезия. Имаме един много интересен автор Иван Вълев, който свири в неговата група на Петър Чухов, но и поет в същото време. Той ще представи негови стихове. Поканили сме гости от Петрич, поканили сме гости от Кюстендил, от Благоевград, да присъстват не само като участници на вечерите, ами и за публика, което ще бъде едно събитие на културата за целия ни регион. Идеята на есените вечери на изкуствата е те да бъдат традиция в град Сандански, за да се съхранява творчеството на хората на изкуството от града и да се насърчават младите да творят, независимо дали е върху лист хартия, платно или на музикален инструмент. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.